Здравейте, приятели! Добре дошли отново в кухнята при Гали. Днес съм решила да ви покажа как аз си приготвям великденските яйца. Шарени, пъстрички, красиви. Надявам се да ви харесат. Наближават великденските празници и може би някой ще се възползва да пробва и да каже своето мнение. Тук съм се сварила 6 яйчеца, студена вода, съм си сложила яйцата с една супена лъжица сол и една супена лъжица оцет. Разтворила съм си боичките, виждате 5 цвята в топла вода. Моите бяха за топла вода. Има 2 лъжици топла вода и една лъжица супена оцет. Приготвила съм си и хартия. Яйцата поедисвам докато са топли още. Завивам в кухненска хартия. Ето така, в формата на бомбонче. И започвам да поставям от всички боички. Ето така. Яйцето оставате да постои около 5 минути. Така и с следващото. А можете и така да си го направите. Няма значение. Слагате си от боичките. Едно време правих с памук, но сега реших, че така повече ми харесват, но в памук също така се получават красиви. И така, докато се завъртите всички яйчеца, както ви харесват. Моите яйчеца ги оставих 10 на минути. След 10 на минути ги отваряте. Ето така изглеждат. Виждате колко са пъстри, интересни. Оставяте така да изсъхнат. Развивате. Това е също много интересно яйче. Ще всяко само по себе си е различно и красиво. Виждате. Така се развивате всички яйчеца. О, красотички. Колкото повече стоят в хартийката, толкова по-наситени стават цветовете. Ето, виждате. Колко интересни и красиви са, да? Сега малко ще ги оставя да изсъхнат и ще ги намажа с олио. И ще ги подредим в купичка, където ще изчакаме великденския ден. И след още 10 на минути приготвила съм си олио, хартия и ето така. Гланцирате яйцето, за да стане лъскаво и красиво. Подсушавате леко. Ето. Погледнете. Страхотни яйчеца. И подреждаме. И така с всяко следващо яйчеце. Това е моето предложение за вас от мен. Пожелавам на всички весели и щастливи великденски празници. Моля, харесвайте,
Ако все още не сте се абонирали, моля, направете го. Ще се радвам и ще очаквам вашите коментари, как са се получили вашите яйчеца. До нови срещи! Весели празници!